Ja znam, a moja kada. Gdje se od malo sviđenja? Tu je napravo njeve, ne to... Ne to se... Gdje, intervjutore? Jedno malo veće. Jedno, jedno sam se... Dao da to. Dao da vam je... Kada? Gdje, vidi filtre, pre, vidi ljudi ravati. Fermin Lopez možda. Koji Lopez da vidi? Što tu ofrizirvića 32. Onar, Fermin Lopez. Da, da, da. On je pravo. On je pravo. Ja malo ne vidim. Hvala ti škola tako uvodica. Nije, ne? Martine! Martine! Evo! Ej, braga, hvala te. Ne znam, imam da je. Čekao, ne? Šte te je uvijem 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 Kod je kada otprav, kod se rada slušaš, što opće znam. Arbe! Arbe, mali! Moram da je kada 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 je stranično, ali moj ovo upravo. Ja moram upravo. Stranično, ali sam da upravo. Ja imam ono sve, moram upravo. Ko je tam, ko je? Što je podarilo? Ima žlobno gočiđo. Ima, ima, ima. Kupra je. Bravo je. Bravo je. Bravo je. Podarilo je. Vidi kako što je tako. Malo mi stara. Sada. Sada Dima je. Ko je Dima na svojnika? Ja ne znam. To je Dugno. Nema te peći mi kuda. Sada nije vidim me. Peći mi bili vidjeli. Čista za sada već. Тој дигна и си. Е, хај се, а почеш што тој тму нара. Шо ми дешо брото? Ти ска те раз бати. Дигна и свалим. Дигна и свалим че. И ти ска рова те и. Акај, на борната Акај. Тројко те дигна. Браво, Вилик е жет фарцина. Тоа ти има е. Кој там бе? Хора, че. Браво, е. Ти преч. Види ту болен. Аре де. Крас тргвај, крас тргвај да затвараш. Злата. Аре се обрни краси. Аре, чудо. Judo, hej, judo! Snagor, pojď ti! A to je kazorina? Udar na gole! Udar na obče! Što ne bija ta topka? Kde štranse? Idu! Što ne bija tam, bro? Parma! Parma!
Are pusca da beaga s tine, to e pravilno. Ne, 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 Vai se atrás, Marcos! Браво, Бориса! А сега съм с... Ей, това е!
Bravo, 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 bravo. Dobro da je on. Dante, Danči, da Gučini pravi četiri rezonski zvijani, da ga nam da, da Няма ли че вчера се разбили, чупи за Б, мислята Луса, толя пътка. Тука? Да. Влязал с бутон, пил вода по земята и какво е знал. Вай се, не влизай! Аре, я стреляй! За Бълчо там, мислята разбита, но сега на тук не е. Отстъпай, Назаря, отстъпай! Това ви казва, плаши ме тези и целия пръв. Ти на къс там всички ти. Алекс, виж си интерьер на хата. Сега стои малко се подпрес на това. Не, не, не. А, не, не, не. А там ти на сега. Той, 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 12 минути. Дома, сам бъде. Ей, там има сам човек и пак не става. Мамо да еба. Ало, фурни си. А по тъча, аре, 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 там куши изгрепи съдята, тя не е никой. Тая на белин, ме. Дай първа! Аре, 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 удара, Гого! Давай, стреляй! Давай, къси! Браво! Кой там отзад пак няма нито един драж, да, там много знае. Това е шутно, трябва да ръпи. Обясняваме. Той искаше напред, а той ние вижда слънцето пречи. Слънцето! То се шфърли 50 тъча. За това има играта, че друго не е. Чакаме, тук е 15 тъча, а тук е тега. Той се звори това, не те да гори от ляво до десно да хвърли. Не трябва пускай тъкът, който продължа, само да тъкът. Част играта да изпитаме. Като ти ги направим 10-15 минути продължение. На следващия път ще отида си купа от Денди машината вода и се върна. Той още няма да изпълня. Стрия, Радо! Хайде! Алко, Раде! Хайде сега, Фризи! Браво, Дима, браво! Хърне! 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 Що се спря? Слимното трябва да... Не, не, не. Не, не, не. Не, не, не. Не, не, не. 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 Не, Пари се! Раз идва! Много време! Точно! Дай, дай, дай! Дай, дай! Дай, дай! Дай, дай! Дай, дай! Дай, дай!
Makaj. Što ne sara, kare mašu za. Ajde, mora da stiže. Zavio, stavio. Našu će. Ne, zeka će stene. Ba sad ću ja mora. Ajde, će. Concentrația. Vezi să o să o gărăm. Hai cu Berchi, să mă lăsă la lei. Добре, зумали, то сяпа ти ти до тата го върна. Няма има. Няма. А радо го боли да му даде. Мъч са ли ти? Мъч са ли ти? Ето как, почини той ние ще тренирам много. Не си ли част от тренировките обгехта за една? Ева се за седмица. Да, добре, давай. Аре, взимам без рък. Аре, аз мисля, по-уш му останам. Старам човек. Беде, беде на тази топка. Що го не ги седи на време да чуе? Доку чака, на крак я чака тази топка. Бре, тегли дърпа, че са ръката, бе. Аз ги да не знам. Ма защо трябва да пада, бе? Що трябва да не пада? Що трябва да пада, това? Трябва. Трябва, ура. Трябва, да. Вичи на двата. Мари, взимаш я. Браво, пац! Ай, връщайте се! Обратят тук! Нашата! Стелли, аре, пърле, стелли! Ай, стелли, взимаш! Тал, кой тал? Ай, отключал! Ай! Ай! Али, момчета, дай така. Ало, краси. След 20 минути някъде ще дойда. Един екип, който говорим с тренда. Можеш да провериш специално за един екип. Да знам дали, защото тата се очаква да не вземе. Сега не ма е дълга тая. Специално да проверим дали е за навите, от които бяха причини, дали се оправиш. Не се оправиш. Кой ще даде, не стига си гледане трима човека и никой ги не види. Агресия не виждам да тръгне рязко, да търся. Да, чака ли ги знаеш? Ей! Слушай, стъпи здраво, бе. Добре, дай, айде. Добре, значи понеделник. Добре, бачи, папа. Ама сега, вече. Давай!
Bravo Alex, bravo, ajde Krasi, guri! Stilaj, nemaj, dolga pak. Dobro še, dva masa. Ajde, koji cest, dajte mi voli. Što vi nevi centar imat prazan, neče? Je prazan. Je, da, prazan. Bravo! Тој наше база на ток тој од тоа. Ајде, ајде џуго, ајде џуго. Е сега не го лупу тоа. Ми бута гомо. Ајде, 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 ти одира помака играј. Браво, браво Алекс. Ари краси, ари краси, ари краси. Така се јас ќе го лупу. Да, порамо. Ари, ари, дедо. Ари си мене. Е, мај. Gledaj, gledaj, gledaj. Nije problem. Na trima čovjeka, na trima nije ti. Da, još te kastan. Bravo, bravo. Vi, stama. Ari, ari stijeli. Ari se krasi, ari, krasi, ari krasi. Ari već je. Ništo, Кој си значи што направил прв пат? Мој, мој. Само ти ги треба само ново правило, само правило, само правило, само правило. Да, само правило. Аре, аре, аре. Има, има. Е, зашто не трима там спуски не се връщате малко да вземе. Аре, стрика се там! Аре, отчета! Аре сега, гово. Аре, дай пасаве, дай пасаве. Е, е, крас. Е, виша, виша. Да, обръщай, обръщай. Обръщай това. Ари, учер, ари, браво. Ари, нищо, ари, играем.
Abroștește, are coi să. Haide! Are ăla. Bravo, Harise, Harise, Stanley, Stanley! Iliane, compar cu privire! Bravo, Stanley, bravo, Stanley, ai go-go! Acai, acai! A krasi się z tym dzieci, to się maszyno. Brawo, bo gruza, nie? Wykupi się kupno. Dari uczyta, dari uczyta. Stary, ajde. Jak wierne w Wolnerskie. Jo, jo, wyka. Może trójka to na... Zabry tak za nas. Trzeba za nas na Wolnerskie. Stary, mogę wyrobić. Da. И той сам. За не беше портал, беше оцелял. Дай учета! Не, не, дай отзад, не беше. Който? Оре! Деде! Нищо, нищо, бери! Ай, другия път стане уче! Нищо, ай! Алекс, не беше ли свободен да му е чукне за това? Браво, браво, айде! Стане! Те свърчка, престим свърчи, бори. Хайде, чата, хайде. Хайде сега, кой там? Бръско, Стенли. Стенли до него, виж, подари му я. Тя ще излезе. Стенли до него, ще пиш, ще пиш. Давай, нищо, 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 давай, давай, давай. Някакви новини бях фанат. Браво ти, долу. Хибари, да. Спортен директор ли не е спортен? Вратар, вратар! Аре, фания, фания, аре, дай да играем курсове! Видим, що си към тъча се обръща. Ой, дерево, фото е с това. Давай, браво, чета, браво, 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 браво! Айде, другата то. Дей, как се? Айде, чета. Айде, дръжте. Не много с няма да влизи там, бе. Не мога му да направи. Айде, кой там? Айде, го-го, вътре, вътре са. Айде, да. Ой, чакай, пъщери. Няма пол, чакай, пъщери. Не, чакай, пъщери. Чакай, пъщери. Немай, Стиляне, немай. Браво, браво, пъце, браво, пъце. Браво, ари сега. Браво, ай сега, Стиляне, ще мине. Може и до мен върна. Красиво, дусе. Красиво, дусе. Красиво, дусе. Красиво, дусе. Красиво, дусе. Умарал, бе сега в момента, не знам кога ще се вича. Сега са дете и дежа мача, знаеш? Да. Няма кой да има. Дай бе, тя да говори на тяхните, не да само на нашите да говори. Спортна злоба краса, не е такава злоба бой. Бой да, бой да това гадата. Айде, вземе втора! Абе не, пичаме човек, напред не можеш ли? Бургай ще свирят за тях, ти сте го пусти. Виж как хора бата грата. Ще дари сега търп за тях. Ще запрезавайте ги поне да ме пият така. Две ситуации за дневно. Изнервя са матчата е, разумеш за кой става? Трябва картон дайте. Успитай си като това. Ай, тръгвайте. Краси, давай, тръгвай, краси. Трябва да се влизе тук отзад евентуално по тия дали. Ари сега! Давай, бе! Браво, ари, краси! Спокойно! Стига, бе, човек! Браво, браво! Браво! Ах, каква хубава атака и става. Браво, краси, виж, ай, другия път сега. Нищо, краси, виж, ай, момче.
Без опрова силно падали. Трябва нещо кратко. Айде, друга посочва. Друга пълна на външен. Без опрова силно падали. Не, не мая тук. Не може, не може. Добро не може. Не може, ама тя влучи. Влучи от тина тази. Нищо, давайте. Центъра, гледайте, сам стои човек, центъра паши. Центъра сам, Алекс. Мечо, Мечо, силно! Дай, Мечо! Вести, дяме тя. Мечо! Мечо, как се спори, бе? Няма да спираш! Портера се да покажа. Това е вайбера, я там. Няма, трябва да търси. Гривата там, не трябва да е нас. Гривата му е. Да, да, той е тройката, тъча и всичко са върна. Люби ви, всичко. Това е, това беше обратя. Това и аз имах малко пи. Семия! Вий! Давай, чакай! Тя ще мине. Давай, Чедо, ще му я вземиш. О, да. А риска ти е еднага. Давай, обратия база! Аре, какво стана? Никто не е обрезан. Ще ме на едно, аз не имам. Стей ли? Ей, Тарасът, брат, на лук, но той стои да люч. Мисля, че миналата година той ги прачи. Мина, мина с тем, мина. Ай, кой там? Ти ли закъсняваш от него вече? Дай му я, дай му я! Ари, стрини! Някой ужас! Ай, пак тук да му. Светло, айде! Айде, учета, скачай ти! На втори етаж. То утре е първ. Това направиш организацията. Вие десята има. Това са бяха, че го направи. Айде, стили, топло е! А, краси, не стигай кръка, велике! Не, не мавай! Зели, ари, посъщи го е! Лечо, лечо, лечо! Без пал! Първо, кай стои там! Ти останаха двама централни. Не, трябваш да го посрещни, няма кой да го гони. Той бяга по кръвото. Той гледа ногите от гърбом в полстав. Абе, махни ти от там, за какво? Махни ти от там тая топка, бе! Стени! Дича, бе! Абе, смелта! Абе, по-лека ще ви стане. Браво, Крас, добре. Да, да.
Gleda mača da čuje, za tu ne vidimo nikog. Gleda je. Šutno za nek. Go. Zastava kruva. A ne. A odmah, ništa su. Kako ne ume? Na udar tu. Ne mučite ili štepio. O, ne mučite. Danas se odsvršu mača sa gore mača. Тате, има много интересен фаул. Трябва да се чуе с жената, в момента не мога да говоря, докато не се чуе. Що сме събрани? Един час, какво ще бачи час? Го си удари. Бе, убиха го. Ние нямаме вратар, бе. Кой ще бъде? Дай сега! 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 Дай Бе, обратен фаул. Сиве, бе. Дай какво подлъжи крат, бе. Подлъгай тук, го не видя, бе. Фаул, няма ли, бе? Да, бе, дяка е стара. Ей, сега това почва пак. Ще имам коментар. Ти ще му изчупи към къде, бе. Айде, малко по-сериозно. Не беше дръп, той не видя. Дай второ! Трябва да се подлъжи. Трябва да се подлъжи. Трябва да се подлъжи. Трябва да се Васе, браво Васе, браво Бърдаса, браво момче. Браво Васе. Го нямаш на тия ловка, боле. Види ми. Е, майка. Аре бе, на наш терен топката ли може да си вземе, момчета? Трябва да не минава. Те са сигурно наградите. Обръщай! Айде, давай, давай, Краси! Давай! Айде, защита напред, защита, айде. Не, бе, ти е пак, стой, че бата му. Трябва да трябва. Трябва да напред защита, айде! Това на ново, за не се върва на това. Той всички там, не? А? Иде там, всички там. Айде сега! Айде! Айде! Тя има никакъв. За Сара, добре, вдигна я, браво, е, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Не мога, ето каква нарушение. Ето каква нарушение, не го ли видя? Ето каква нарушение, не го ли видя? Тук каква нарушение, не го ли видя? Кажи ми само за това ми кажа. Тя нарочно ще почне да си. Това на църквата да се помолиш, като стоп повярваш. На кое се помоля? А, на кое се помоля? Кажи бе, отворен. Питам се на кой се отвод да се помоля. Айде, добре. Той ще върне, той ще върне.
можу да повярвам. Не мога повярвам ми. Що? Ето той върна. Останава още на топка. Той си в къщи. Аз съм на работа. На работа трябва да мълчиш и свършваш. Ами върши си работата, това тук не го ли видя? Да, стига. Да, да, стига. Ма не, не искаме да викаме човека, разбираш ли? Ма не искаме да викаме. Ама не искаме да викаме. Вие ли го нарушението тук? Не съм доведал нарушението, тогава е главно. Ако не сте наясно, аз да ви кажа. Да, главният далеч и тук да. Ама и този човек, който трябва да му сигнализира. Не е така. Главният някъде. Главният е това, че главният е това. Сега, да, трябва да му сигнализира. Аз тук ти трябва, кое е правилно. Ти си мисли, което иска. Добре. Може ли си съгласен? Може ли на дървото? Те се казва с кърпа. Някой път, като има дърва, това главният е за Ген Джонсън. Така са. Всичко знаят. Веди се си за лапи. Това е бил. Трябва от водата. Чистия въздух от стреса. Ако му говориш от това, се знаеш, кухня си лисиш, защото не ползваш матки. Ето какво да прави? Ето какво да прави? Чакай, да се бъде горе към. Всичко това е. Точно преди да атакуем. Това не е просто. Аз не право светвал, право момче! Не, това се беше единоборство. Право момче, точно така, другия път ще влезе. Даме на искрен. Браво, Васе! Да не вкарва, той беше изначално. Да се слушам гръбски.
ще ямеш и пие вълз. Това е захапал краска от Курт Куривош. Той беше право за спорта. Айде, чета! Ма ние нямаме никой там в центъра. Айде, колешко, не бе, аз бега! Мари бе, беден, там! Не знам, ама. Ние ще го издъпам право. Мари бе, беден. Браво! Не чу, от тая дясно е! Краси, са. Аз сега е чу. Дидо, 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 бе! Не си те ката. Какво има, то остави беден само пак. Той е беден, колко има на преса. Айде, браво, браво! Добре, дидо, добре. Аре там, Алекс, не чли го е! Гол! Браво, Алекс! Гол! Браво! Браво, Алекс! Аре, момчета! Айде, стягайте се! Айде, господи, кой ти е врата! Айде, век става работа! Айде, айде, играй, давай! Това какво е сега? Петко! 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 Той го бутна без иска като мина, е ли? Айде, момчета! Го направя си. Чета ли го? Бутна го така! Ай, ай, нищо няма, ай, ай. Той е без леската бутна, ай. Айде, още! Браво, браво, браво! Оскар, Оскар! Ей, ти си голям артист! Оскар! Най-добра поддържаща роля, не, браво! Това не е ли картон сега? Или е дуспа, или е картон? Или е дуспа, или е картон? Давай, давай. Боляваш дуспа, той беше вънка. Добре, значи, или е вънка. А не, той стене. Давай стене! Дай, отче, писай, бери! Нищо ще бъде. Ей, не можа да е рисунка. Нищо, нищо. Айде, айде, стене, айде! Стене, пак търмина. Стеляне, не лай, стеляне! Обаче, обаче, прави го. Ще бъде да тема, бъде. Айде, чето, айде, посети, айде! Това е друго. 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 Аз ми зичи. Пресират се ли излазваме? Не знам, аз тук пресират вече. Ма той има тега, вие. Ма ти играч пръд плътен на шоу. Пресират се. Не знам, не че. Шкото. Не знам, не знам. Не знам, не знам. Не знам, не знам. Не знам, не знам. Не знам, се боря за всяка тупка. Няма за сега. Не знам, се че. Няма се. Не прави тук. Не знам, не знам. Не знам, не знам. Не, не, не. Защото трябва да я подават веднага. И веднага му чепа, пресира се на чистък. По двама човека. Това не виждате на фея. Той е тук на ряда. Нищо няма. Нищо няма. Няма. Дай да го закрива. Да. Затам. Бубава, бубава. Бубава, бубава. Не се ми? Не, който се ти съм пърна. Да, да, да. Петя, пози! Краси, че не спира.
давай скажи. Дай нам служебен паспорт, дай. Давай, Парис, дай напред, всички, али? Дай напред, всички, дай. Дай, стигали, пърлай, пърлай. Не, не му чала, пърлай, бе. Това вече няма, той паспорта му електронен, сега може да пресъсва. Ай, пърлай! Аз спаям, бе. Той електронен, добре. Мариан съм записал. Да, защитата ви е много слаба. Това съм много за. Ай, кой ще скача там?
Да, браво, мина, мина, стели ще вземеш! Центъра пак! Дали, рафаните и тия центъри! Браво, бе! Браво, бе, уче! Няма на кой там. Кой злош не тигна плата да победа? Наша, наша, наша! Перин, взимаш я! Ари сега, Васи, влизай! Аскорос! Ах, ти поема, Васи! Да, влезе вътре, но това. Алекс, кой е? Алекс, те ще дадат друга. Те ще дадат друга. Давай, няма да бавим така. Дама, само на не, бе, добре. Не, бе, нищо, бе, нищо да играе. Айде, нищо, те са, те са, нищо, те са направи. Айде, само хората в центъра, фаните ги един път не го на центъра. Айде, бе, да влезе. Там в тъчка. Айде, бе, да влезе. Так, бе, да влезе. Просто можеш 3-4 метра, това тази не пише. За малко да убиш, то чуваш ти вътре. Браво, ари сега си Матия. Чакай, Ники. Те няма да вземат. Ще те трудно устроят. Айде! Стели! Сук си отзад, човек. Това хубава топка беше. Айде, мина! Кой е там? Дуспа! Остана! Не дали ръка. Ари! Ти до шпагат, бе, брат! Да. Трябваш да спуча. Пусти се по дупи, бе! Не, дова, дова. Може. Кое ма? За него, за тия положение не мога. Не, гърба ти. Ари сега взимаше краси. Взимаше краси. Едно,
центъра. Виж център, али център, жми ти бе това топка един път първа да биде бе. Сам си! Сам бе! Нищо, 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 нищо! Ай, те бързам, че! Ники, спокойно, Ники! Трябва му кажа, че аз сам бе. Нищо, те нека си мълчат. Не се мълчиха да приказвам. Ама то за това ти играеш на преса. Изнасяш на това и даже го купим в ред скочиш. Някой да бъдам по удари. Айде, диагонале, бабай. Ще мини, беди, ще мини. Айде, тика, тика, Васи! Първо да стигнеш. Браво, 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 нищо. Добре, добре, браво. Але, там си бе така, супер. Нищо! Ай, чакай, чакай, Алекс, Алекс, Алекс. Спокойно, Алекс, иди ти бързо. Чакай да влязам. Спокойно, нищо! Алекс, върни някакъв. Кой се върди за четвър? Дуспата, чак трябва да я фърлиш. На дуспата висока. Към вратаря. Завъртая на дуспата. Трети ме! Ей това, ей. Нищо е минал тази чумина. Ти си Алекс. Трябва остави. Дей бързо, дей бързо, дей бързо. Публиката не може да стигне до топката, ние давай. Всяко бъде, всяко взем за... Не, да сме за... Ей, ебе, шкулам се, бе. Айде сега, айде. Дюдо, дюдо. Айде, дюдо. Браво, Стенли, браво, Стенли, добре си, Стенли, браво. Ако иска да дигни глава, да сме да прикисна. Ай, изкарай тук за сада. Ари, кой ще помага? Бедин, бедин! Закъсняваш, бедин! Давайте го, давайте го! Влизай! Браво, чипа! Браво, айде, ай, браво, чета! Браво, чета! Ари, тигни си тия глави малко, айде! Браво, Стенли! Браво, че! Браво, браво! Браво! Това е модерно така. Браво, Стенли! Браво, че! Браво, добре си играл! Браво, Стенли! Идо, браво! Айде, учета, айде! Айде напред! Браво! Скубаша! Нищо, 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 нищо! Ари сега взимаше! Взимаше, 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 взимаше! Браво, че Ари! Пасе! Говорит си! Ти защитите, защо те трябва да уча да говоря за това? Той не е за него, за всички ти говори. Виж, ако беше сестра му... Да, да играй, бе. Ей, там Алекс, дето не му се обаря. Те никой за шутка не му говори. Да, защото никой не му говори, чопка не му говори. Значи и те! Сега, бе! Вън! Ей, го! Друга така! Така е то! Добре, кивото! Кова, кова, чекай, дай! Славно те, къде са ми хъсвете на стъл. Що така чето човека ли го пази в центъра на гора? Да, не, не. Не, не. Браво, ай сега, Стенли! Ще я вземеш, давай, уче! Дай, дай, уче! Дай, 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 дай! Готови сме! Давай, уче! Давай, Стенли! Влизай, влизай, влизай! Ай! Нищо, нищо, браво! Браво, Стенли, браво, уче, нищо, браво! Трябваше да вътреше да я завърти. Нищо с тене, браво, че, браво. Браво, ай, момчета, айде. На контра са много много толкова. Стърва. Те високи ти, те здравица. Ама там са 97 на 97. Ама гулен!
Начина гейт. Сава! Ай, поеми, Стена, искай, Стеляне. Ай сега, ай сега, Стенли. А, красиво зад, бе. Добре, бе. Аре, Берин. Аре сега, ти си. Ей, това е! Браво, че! Ей, това ти е! Браво, бе! Дерия, само като тръгна, аз му сещам, че ми за топката винаги. Браво, бе, Берин! Браво, че! Браво, че! Ей, тъй са прави! Аре! Браво, браво, че, браво, браво. Така, няма 20 минути. Куле! Айде, Ники! Всеки ме е важно да взимаме всеки мач колкото мога. Айде, Сяско! Сяско! Айде, учета, айде напред! Айде, взима ти, айде, взима ти! Паци! Браво, бе! Аре, Дидо! Аре, Алекс! Браво, че! Вас ще я вземеш! Вас... Без фал, без фал, без фал! Чисто, чисто! Браво, Васе! Браво, Васе! Браво, че! Браво! Аре, Гого, едно хубаво центриране, момче. Чакай вятъра да спре. Ще закарам, да. Че не срещу теб. Не ми да я вкараш. То тук я вкара на който. Айде. Айде. Слънцето пречи. Пак идва Гого. Идва Гого, взимаше. Браво, момче. Нищо, ще я вземеш, Гого. Браво, момче. Ей, сами си. Браво, браво. Идва Краси. Нищо. Кое е трудно, кое ще. Браво! Ай, Краси! Взима ти я, взима ти я! Ари, те свършиха! Ари, бе, Гого! Браво, браво, браво! Ай, учи, ай, още малко имам. Браво, че се справи. Ай, не, той не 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 се справи. Що, Алекс, направо го връщам вече да играе в защита. Значи всички топки обрачваме. Браво, Алекс! Ай, Стели, ще я вземеш! Давай, ще я вземеш! Давай, тя ще мине! Браво, че е! Браво! Браво, Стели! Браво е! Браво е, момче! Браво е, момче! Точно така се играе, до край! Браво! Светло, не мая така, точка сега. Наша, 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 браво! Не, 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 не. Върниш на играчка. Да, не, тя не съм здраве. Ти си готови, че бъде.
Са сбили 30 човек на башни лет. Гледам на снимка, че е лунго на тъснали долго на лага. Трябва да спаме по топа, да умоля и излизаме. Трябва да им подаряваме. На 3 лева. Аз го имам на 3,10 какъвто да е. Това са стара. Хайде взимаме. Няма нищо, не са примани. Тето че е. Наша, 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 устая. Няма ники, поправиш бе. Браво! Браво, браво, беги! Браво, Светло! Браво, паце! Ах, там е! Голяма борба е! Той ме е! Бог лек! Чакай си спълнаха! Или роди, или не знам! Да, аз си още не знам! Много лек той ми е! Ай, тръгвай! Ай, тръгвайте! Двама сте, двама сте! Ай, Краси, ще я вземеш! Браво! Сам си я направи! Сам си! Браво, чета! Браво, решили! Браво, чета! Браво, е! Е, това е! Браво! Хайде, беше!
за когото. Кого ли го правят? Що? Дарни го значи това. Де да знам му? Може да имам пръка. Браво! На Макс ме имаме матч. Къде си? Така му става на дни. Гледам кога да правя. 4-0 за нас. Ама първото вървеше го отегало. Много пресърнаха какви тези обиди. Стенли за центъра! Стенли за центъра! Не, бе, гугата вчера падна в къв. Остатам, усува, също бъде. Браво, Стенли, браво, машино! Труден за усува, даже иди и дедука вчера втория глупите права. Солидар. Не, сега вкараха четвърта, да. Не, бе, Иван, бе, Иван е го където обаче. Не, е където. Оре, Аванка, кажи какво правиш, бе, ела тук, бе. Тука много гледа ти. Тука Роската тръпни, ражда. Давай, ще взем. Тейка, тейка, тейка. Нищо тейка, нищо. Това се е... Спокойно. Така е при футбола. Сега ще има и дърпаници, мърпаници и това. Кой сте за? Хори, му вкараме страната, да. Браво, Берин, браво, момче. Браво. А че он дойде тук? Ви матч. Алекс, трябва да го пътнеш мазър. Ай, какво става? Той при нас тръгна много трудно. Това много пресира. Нашите докато се отпушат. Дай, Бошка, дай, Бошка. Браво, Стенли! Браво, Стенли! Браво, Стенли! Браво, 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 чета, борец са до края, браво. Ей, това е. Браво!
Are центъра са двама. Браво се. Напред. Браво, Стенли. Айде. Браво. Айде сега гониш я. Бошка, взимаш и я вкарваш. Са задна ножица. Малко остава. Браво. Браво, Бошка. Айде, Бошка. Давай, Бошка. Давай, Бошка. Давай, момче. Браво, Бошка. Господи, да ти дам минути, ти да кое ще бъде. Четвърто предупреждение устно. Четвърто устно предупреждение. Ето, колко е чубро прощаващо? Четвърто устно предупреждение. Ай, напред, напред защита. Thank you.